Провеждаме днешния дебат при обявена готовност на Австрия да допусне окончателното приемане на България и Румъния в Шенгенското пространство с техните сухопътни граници. Благодаря на унгарското председателство за положените усилия. Благодаря и на вас, госпожо Йохансън, за подкрепата. Все пак има смисъл Европейският парламент отново, както много пъти досега и може би за последно, да потвърди своята подкрепа и да даде допълнителни аргументи за финализирането на този процес. Че България и Румъния отдавна са изпълнили всички критерии, че могат да упражняват ефективен контрол по границите си, е добре известно. Че е време дискриминационното отношение към гражданите на двете страни да приключи също. Но нека кажем, че България и Румъния изцяло в Шенген означава също значително съкращаване на времето за доставка на стоки и намаляване на транспортните разходи, което ще засили устойчивостта и конкурентоспособността на европейския бизнес. Надявам се, че на 12 декември ще имаме окончателно решение, без допълнителни условия и така дългогодишната сапунена опера България и Румъния в Шенген ще завърши с хепи енд. Благодаря.